Поздравяем от чужето от неговата съпруга, всички братовчени на заповедата дансинга, всички фамилии, които се чувстват. За братовчени фамилиите, заповедайте на дансинга. Шоуто започва, а така, Маланжа Романен. И да не е музика, ке специално Марамо Правдена. От Аса!
уважаеми дами и господа, продължаваме с още подаръци за малкият принц. Значи... От Албена и Данко, които се намират в Германия, подаряват 2000 лева на малкият принц. Калето, нека не са живи и здрави германците. Германско системи му правил манга в оригинално кючеки. Алпена! Я ша мамо! Идемо! Шоу! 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 Че? Всички врагове сами по подметката ръкачите Идете сега, бави видя сметката. Нито сте ми на парите, нито сте ми на кулите. Ах, премишки, затворете си усите. Казва специално за шефката, лично от шефа за шефката с една хубава песен на оркестъра. И също така за Данко и за Албена, колеги, фа. Продължаваме. За Данко и за Албена и за цялата фамилия и от шефа за шефката. Продължаваме. И така продължаваме. Всичко си имам, Господи, здраве, късмети, много пари. Моето богатство са моите деца и моите златни внучета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмети, много пари. Моето богатство са моите деца и моите златни внучета. Също така от братята Чърбачиката, за малкия виновник, от Войчето, за принца, за Калето. Собър Бани! Един много специален поздрав от Джуджес казва: за моя брат, за най-скъпоценния приятел да е жив и здрав, за неговото семейство, за Минето, за неговия баща, за шампиона, за Алео и за
Неговия дедо казва, обаче казва, той е мой приятел, на дедо. За неговия приятел поздрави специално МЦЛО фамилияке. Идемо! Айде, Ариман, продължаваме! И от Валето поздрави специално за Жучето, за неговия брат, за цялата фамилия. Яко, брати, албанско, яко! Идемо! Исто, Амарово пропенил за Мечо патрона, който не става, да му се развали пералната, който не става. Заповядайте на дансинга! Айде, айде, Чавален, айде, Чавален! Оригинално, от начало до край. Давай, брати! И Силески, и Силески. Овка той. Готово. Поздрави, значи, от Чичо Спенел, за цялата прекрасна компания. Омечо Пенел, за всички трупари, декате Джанено Рома, оригинални. От Асенчо, поздрав специално за най-хубавите родители, за всички гости и най-вече за малкия принц, за Калето. Овелески и обратни. Оригинално. Айде му прав Памаро саксофония. За най-яките трупари. О, Мечо Пенел, специално. От Мико! Мови! Да кажа ли, Дебенов? За Мико и за шерифката! За сходниците! За Кюседница 2025, брати! Оригинална! Дядото поздрави специално. Йос Питалева, Амарово право Михо Пенел специално за малкия принц, за неговите родители. На трупарите, от всички яки трупари. Хопане, цяло компания, номер едно, шампиони, номер едно. Идемо! Е,
Пеевски. Лично за най-яката фамилия. А така. От Джуджи Спенел. Това са бригада Мой дом. Бригада Нов дом. Дали е музика ке? Поздравите продължават специално за най-яката Исто от Истото за Мечо Патрона и най-вече за Емил Бодигарда. Yes! Едно хубаво хоро да направим. Едно хоро. И така. Чорбажиката поздравява своите двама братя. И за двамата зетове да са живи и здрави с тяхните семейства. И така продължаваме. Едно хубаво хоро. И за своя девер. Най-вече за своя девер от чорбажиката да са живи и здрави. Заповядайте на хорцето, айде едно хубаво хоро. Давайте, момчета.
zemena, pojedno drvo visoko, stigna mi goda zemena, pojedno drvo visoko. Господа, а сега ще сервираме вечерата. А оркестъра ще продължи с няколко хубави песни,
за всички гости. И така, Якшо Каргили, специално Мариса и Роменги. Нека поздравя специално лично от моя брат шерифката Кайбешенки Германия. Поздравявам малкия принц и съобщава, че другата година, 2024, 18-19 август, ще прави сватба. За него ще се погрижат нашите колеги Лео Бет от шерифката. Йош, баре луме, специално Амари Пралинге и за фамилия Александрови Яша Мопра. Ето и жене, ето и жене, бале ду тайне, е бале ду тайне. Ne comença ste venano, pari familia, ne cante che ne vado. E son, e tan, e son, e tan, e scritta, e scritta, e scritta, e scritta, e scritta, e scritta. Yasha, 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 tu llega aquí en la mano. Za familia Alexandro y Amar, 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 yo pam pam, oh pam pam. Oh, este blestar soman glum, ode leu din jamba. Este blestar soman glum, ode leu din an. Правиме сватба на 23, 24, 25, както разбрахте оркестър Галакси, Румен Камбуров и Чита. И една специална песен. Ми пен. Моето де, мама на мане. Е, е, е. О, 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 о. С те фамилия, бъдете живи и здрави. Айде, оркестър Галакси! Специално печаяки, печаве се цело фамилияки. Една хубава истинска песен. И за най-доброто студио, братя, Ради и Страхил. Бъдете живи, здрави! Нашите
ръца, добра ми ме, с хубави къщи и коли да ги направиме. Но се молиме на Господ да дава здраве щастие. Дълги години камера работиме, нашите деца да отгледаме, с хубави коли да ги направиме. Но моли на Едемес, те деламе ги застиле. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми Боже здраве и късмет, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Очаве Марине, аме Буйрова, όλε με θεμάει να ριγιά, ανε και μία μα εκέρα. Για σάμω τζουζέ, όσοι δεν είστε τόξκες στο ορχέστερα, όσα στο μου βράω, μάρε φαμίλια, за φίτσκι πρατοφτσέλη, ότσουτσι του το φίτσκι πρατοφτσέλη, φίτσκι πριάτελη να μπορεί να στραβή, να έτσι σαν εγώ το σεμέιστο, ή σαν μάλκια πριν, σαν καλέτο. И за най-добри оркестър Румен Камбуров и оркестър Галакси от мене. Живи здрав да си, мой брат! Още години, Романен, ще се мъчиме. Нашите деца да оправиме. Това е самата истина, Романе. Моли на веде влез, не деламе ги састите. Децата пораснаха, а ние остаряваме, моли. Дай ми Боже здраве и късмет, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Ай, очаве Марине, аме Куировас, гело модерни пенаштина, дема, дема са стипе, оле ме те байдарья, не ги ми ама те кера. Браво, маестро! Пожелание на Джуджи. Една хубава сръбска песен на Яшер Ахмедовски. Нежно поздравите са специално от Джуджето за неговият баща. За всички приятели и за всички гости да бъдат живи и здрави. Айде, момци! Дошла у живот мой, ти что си, без ме най-лепши мой. Ти си ми живот,
ti si me Isuse. Zbog tebe se živi i umire. Неговиот башта, за неговите братовчеди, за неговиот брат оригинал. Ајде, нетко фа, фа минор. Ла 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 ла. Час пред тобом клечи ме моли. Зар је потребно колико реци, а добро знаш да те воли, а добро знаш да те воли. Прокле мене, па сам тако ниско пао. Зар за љубав ја да волим, јако ли сам остављао. Која жена прокле мене, да сам тако ниско пао. Знам за любов, шериф, я да молим, яко ли сам оставлям. Још питали е музика, как е специално. От джуджето, за най-прекрасно браче, за шериф шампиона. Дай жив и здрав. Изгледам по уличини без вина, док ночас пред тоба клепши ме моли. Зар је потребно колико реци, а добро знаш да те волим, а добро знаш да те волим. Ја да молим, јако ли сам остављао. Која жена прокле мене, па сам тако ниско пао. Също така, од джуджето за неговија прекрасен пријател, за Алекс Ането. Вас Ането. От деца сте заедно, брат ми, живи здрави. За най-добрите приятели да бъдат живи здрави. Вам добро и лошо, това е хубаво да сте заедно, всичките заедно во право. Да сте живи здрави. Може ли?
да ги поканиме на дансинга, брат, да направиме един хубав тичек от оркестъра, да е весело, мопро. Весело. Си бе мол, бидайте, си бе мол. Айде, мопро. Айде, проланен, уштите кенам. А сами, айде, ту мопро. И тари гайля, сои сима нашти пенам. Айде ме пранеске, паросена ми само за джуджето. Овен са сте, айде ме пране, са е пране, е вено те. От приятелите, от малките приятели до големи приятели, заедно, всеки път. Верно ли? И за казиното! Че! Кате и сили, бе! На най-комарджи и кивели град, бе, бобра! Айде, Фаминор, Фаминор! Бутпаре, кой ма? Мисли на ваме чавиге, деман, деман, девла са стипе. Не мисли на ваме ромаке, не мисли на ваме. А върво прав пенел, само за казино F5. Чули бе, здравко. За най-прекрасното шуре, където... 5 часа, 10 минути. Ядена пуфа. 5 часа, 5000 евро. 10000 евро, 5 часа на пуфа. Под паре го има е, кон казино бе парезил, ама паре. Мисли на ваме чавиге, деман, деман, девла са стипе. Гледайте си вие децата, гледайте си вие жените, Господ ще ви дава щастие. Шампиони, шампиони!
Albania Palmi Kirchin. Yek duy trinstar, o asane kenela. Haydi, Oro Paris. Yek duy trinstar, ju, kaka, ju, ka. Сега Джуджи докани своята втора майка, Рука, да заповеда на Дансинга. И за втория си баща Балето. Кайгело, сервира. Айде, за Балето и за неговите братя, да заповеда на Дансинга. За втората майка и за втория татко казва оригинална! Ако обича Исето, Исето да заповеда, айде му брал, Исе, айде му брал, айде му лъжа, айде му брал, айде! Идемо за втората майка, Малеля, за втората майка, ох бе майко, и за втория татко, оригинално. Ето, ето, брат. Ча, ча, ръка, ча, ръка, ръка. Идемо! Я сабе, момче. Бабата има хубави подаръци. Живи здрав да е, той е едно. Бабата казва за малкият принц, за Калето. Има много хубави подаръци. Да са живи и здрави. Че? Уважаеми дами и господа, вашето внимание от бабата. Разбира се,
Соси. Уважаеми дами и господа, бабата, семейството, значи на първо място майката, майката на джуджето. Окей, окей. Дава на своя принц единствения 5000 евро, един златен ланец от 40 грама и оригиналната каляска, която днеска беше в махалата на стоеност 2000 лева. Общо 15 000 лева. Аплодисменти! Аплодисменти, нека не са живи и здрави! Давай, брат ми! Идем! За малкия, да знаеш? И така, поздрави от майката за малкия принц и за фамилията да заповедат на хорото. Поздрава да бъде и от дядето Кале, от бабата, също така. И за прекрасния бажанак за медето, лично от чужето. За медето и цялата фамилия да са живи и здрави, брати. Бегай, бегай. Шатен чорам заплено слом, помото нема на дошаре чода. Ева на брати. Че, точето оригинално за цялата фамилия, бъдете живи здрави. За неговата принцеса Патриция. И за неговия принц Ангел. Остави го. И не на последно място неговата опора за Жана. Луно не младо на майка ми капе си обе. Vrem da plete, momne ne mori, em da place, em da plete, momne ne mori, em da... От майката, от майката на моя брат Шерифката, за Калето и за Джуджето. От лелята на Джуджето, поздрави! Най-вече за нашия брат Шерифката и медето, които се намират в Германия. Кой не е казало? Thank you.
Ștefănușă, Patrisca și Caletron. Дядото. Да заповенат на хората. 19 и 19 август 2024 година. Хакерен бул паробиев. Село фамилија Китежанел, село Мари Мануше. Овен са сте. Во Родопско село Хакерен бија по шерифка. И исто, Мароселами, од жужето, за мутето, за шефа на управителите, од Састомо Бро. За шефа на мафијата. Бегај, бегај. Ja se begam, sam pleno sam. Sašo taka, pozdravio čužeto, za šefa na Miken, za Zdravko Pačka. I za Mokja Princ, za Bojan Manikena. Možemo, možemo. Од Бојан Пачката, още 20 точки, седи тука, седи тука. Ај, ја не мам бастрвагам. Че! Јо, чао, бути сглаза. Од Бојан Пачката, за Калето Принца! Хей! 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 Окей, бе, брат ми. Всичките да ги каня, всичките няма да ни стигне цяла нощ. Давай, брат, кажи тука сме. До 4 сутринта сме тука, давай, ти си наред. Няма да кажа нищо за моите братя. О, Джуджи Спенел, за моите братя. Едно хубаво хоро. Гледай, за малко беше. Нищо. Как и на автот? Абе. Как да знаеш, ма? Знаеш ли какво означава това, какво пише тук, брат? Знаеш какво означава? Hack Home Music! Музиканти, заповядайте! Това означава, да знаеш. Джуджи Спенел, за моя чичо Ано, за най-яката машина. Това се знае, брати,
За най-яката машина от Алео също така поставим за чужето. Машини, яко! Майката на чурбаджиката, майката на шефката и, разбира се, най-модерният дядо европейски подаряват 10 000 лева на малкият принц. Аплодисменти! И още 50 евро за оркестъра. Бъдете живи и здрави! И така, пожелание на майката, само и коменти, джуже. Пожелание на майката и на бащата. Още 50 лева за оркестъра и поздравяват малкият принц, Калето, цялата фамилия да са живи и здрави. И дай Боже, дай Боже да видиме внуци и правнуци. Да сте живи и здрави цялото семейство. Айде, момчета, оригинално Тефора! За фамилия Караванови! И кетелена да е паре, паре дела. Ако обича музиката да идва, антето, да се поверят на дансинга. И кетелена да е паре, паре дела. И вечоре чавеже na bisinela, marma, marma roma, te maglamo darma. I sinati, a saneto, i toj da zapoveda. Che, marma, marma roma, te
ама само фамилија Караманови. Леле те ги нама фама на Маново. Сането за целата фамилија, од Джушето за фамилија Караманови. Идемо! Још ќе леври музика ќе е. А сането сар, сар маникени се ам обрал, сар маникени. Като чичо си маниќе пенен, ама верно си прича што чичо ти да знаеш. Не ми ромори да је ченел гитара са, ој цели мата, но не леле цело мата. Не ми ромори да је ченел гитара са, ој цели мата, но не. За неговото прекрасно братче, поздрави специално на Бурче! Номерен оператор, разбира се, нашите братја. И кајде, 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 мама! Ја саме маникенде! Таро Джуче, пенел специално за малкото шуре за Алишката. И така продолжаваме от сестрата на Чорбожиката, продолжаваме от Ана и кралите, които се намират в Германия. Значи от сестрата и от зета подаряват на малкият принц 1000 лева, нека да са живи и здрави. И така продолжаваме. Един шампионски кючек искаше, брат ми. Непобедимски кючек. Е за тоя манекен специално. И от Чорбажиката за своята сестра и за зете да са живи и здрави. Айде, момчета! Thank you.
Малката сестра на Чурбажиката. От медето и мерчето, така ли? И от тяхното семейство. Уважаеми дами и господа, по-малката сестра на Чурбажиката, разбира се, и зетът, подаряват 2000 лева на малкият виновник. Нека да е жив и здрав. И още 50 точки за оркестъра. И поздраве специално за цялото им семейство на Джуджето и за, не, за нейната кака. Поздрави специално от Джуджето, също така поздрави специално за своя бажанак, за неговата фамилия да са живи и здрави и мопрал. Още 100 точки за оркестъра и... Айде, ало редо меромнякоро, ой как хелео маге, оригинално. Лумка, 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 rum duga chum rum ka ka rum ka rum ta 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 chum ta ka rum ta che da su živi zdravi domata bajanasi originalno za bajananka girvo За трите сестри поздрави специално, за трите шефки. Дека не яка те паребала, курбани ме каова, мовило ми душава, неромня ге храница ге. Дека не яка те паребала, курбани ме каова, мовило ми душава, неромня ге храница ге. Още 100 точки за оркестъра. От бачанака поздрави за Джуджето. Star malaja i ek milioni ne kako stine koro magate tu je sa kapati ne sposobno je mucho žitani sa gija kjeri lama je mucho nema. И от майката за своите дъщери, за своите зетове, за своите деца.
жар я мужи моти. Те кале я кате паре бала, курбани ме каова. Мовило ми душа дава, ме ровня је граница је. Рум, рум, ка, ка, рум, ка, рум, та, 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 рум, ка, ка, рум, па, ча. Браво, брат ми. Акана Барон Селами од Балето и неговото семејство за Малкиот принц, за Калето шампиона, за целата фамилија на Джуджето да са живи и здрави. Какво да ви направиме на вас? Креста. Креста. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000 лева. Значи Балето и неговата съпруга казват от цялото сърце дават 1000 лева на Малкият принц и още 50 точки за оркестъра, нека да са живи и здрави. Окей. Йек Барон Селами специално. Един хубав кючек на оркестъра ще направи лично за Балето. Един оригинален тарикат. Това е скрит тарикат. Меджанав. Разбраха се. Ой, няма за. Ой, няма за, не друга. Не бъдно, няма за. Всичко. Това го казва твоята жена. Идемо! Абе, купа си Шумахер 2. Шумахер 2.
неговия бажанак поздрави специално и за цялата фамилия на Чучето. Яша! Чорбаджийката, малкия брат. 250 евро подарява на чорбаджийката, малкия брат. 20 точки за оркестъра, за германците, за малкия, големия, Асен, малкия. За германците? За малкия, Асен и големия. За малкия, Асен и за големия. Барлова, не знам ти. Барило, пораса на детето. Барило, мочаво. И 100 точки за оркестъра. Асен, за германеца. Италианката, айде бабо! Европейската баба подарява 250 евро. И 20 точки за музиката. Байран гю чая, байран гю, ака на боди, ой кача, амо ке ведая, педале, пепрале, сариле. Живе и здраве на бабата Акана Лескоро право Ема Маромо право шерифка И неговото семейство 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 и 100 200 300 400 500 600 700 800 900 2000 музика до тука музика мангин со мангин сави сави пен
Haide, Kaleya ka. Kaleya ka ruso bala be ma Kali bala. Ili si tu men Kali bala vera. Te piano. Zaruka pozdravi. To ske penen Kali bala be. Kade si Kali bala? Ošte 50 točki za orkestra. Haide, učeta. Neko kala. Rum, ta, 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 čun, ka, rum, ta, čun, rum. Za originalnite sestri, može, može, može. Evo da nas te živi i zdravi. Sheri pare pare parede Nesto na janela Nesho je rukato Sa solca mangel Kada vona ke Put sposobno E put sujetani Sa gija kerela mat E put sujetani Shaveta, shujargamo životi Te kane jaka te rusovala Kurbani ime kao ova Movilo mi dušanova Meromja je kraljica je Te kane jaka te marebala Kurbani ime kao ova Movilo mi dušanova Meromja je kraljica Zagi, rum, rum, ka! 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3, 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4000 leva, уважаеми дами и господа! И още 50 точки, още 70 точки, 200 точки стават за оркестъра. И още 50 точки, поздрави! От газдарицата Чорбаджиката за най-прекрасната е търба. Ох, тик-ток. Айде, брат, оригинално, ама. За манекенките е много оригинално послави. Айде, обчета. Шири ми бълдо, шири ми бълдо. Ек, дуй, три, штар. Ек, дуй, три, штар, музика. Още 50 точки. Поздрави за най-хубавите манекенки. Thank you.
Ta maica. Te bruiza? Ide? Sto? Dve? Tri? Četri? Pet? Šest? Sedem? Osem? Devet? Hiljada leva za Малкият принц и 20 точки за оркестъра още. Да са живи и здрави. Втория баща казва и за втората майка се живи и здрави. Един хубав кючек на оркестъра. Жигата казва за номер едно леля, за номер едно леля и още 50 евро за оркестъра. Още пари за оркестъра. Още 50 евро в неговото семейство. За втората майка и за втория баща. Поздрави за втората майка и за втория баща. За най-добрата леля от Чурбашиката казва Яша!
Чорбашията. Хайде! Двеста, триста, четиристотин, петстотин, шестстотин, седемстотин, осемстотин, деветстотин, хиляда, хиляди сто, хиляди двеста, хиляди триста лева подарява неговия брат Михо и Горица. Алеман!
заповяда братът Асането. За фамилия Ливкини, поздрава! За най-мощната фамилия Ливкини, най-културните, оригинално, от Асането, идема! Оле, са се продали! Поздрави! От Юджето, Пенел Медайчовски, Елисенски, който се намира в Мюнхен, Дойчланд. Господ да му дава здраве, щастие. Яша! И така, баро селями. Един тежък кючек, тежък кючек, брат ми Джамбаски. Исето и неговата съпруга подаряват Анито. Исето подарява 300 лева на малкият принц, да са живи и здрави. И за малката принцеса Росето, да бъде жива и здрава. Якбаро селями за Росето и за Сара и за двете принцеси. Нещо по-весело на оркестъра. Може? Айде, Алюшка. За Исето! О, 60 точки, 50 точки за оркестъра от нашия брат. Чей! От Джуджето още 50 точки за Исето. И за неговото семейство!
За Михо и за Амо Манекена. Специално Марво Палпенел и от чужето за манекените Ирима Те! От най-готините въртовшери поздрави специално за чужето и за неговия принц Идемо му брал! Айде! Всички врагове са ви по подметката, ратачката, ратачката. Взидете сега, да ви видя сметката. Нито сте му на колите, нито сте му на парите. Абре мишки, затворете си устите. Манекена, ама продължавам и чека! И за шерифката, смотника, спокойно бе! Че! Ха! Ха! И така, продължаваме специално за нашата принцеса Теменушка. На сането, неговата принцеса да е жива и здрава. Айде, Нико Вовкичек! Чеда с брата. И сето. 100. 200. 300. 400. 500. 600 лева от Исето и неговото семейство и още 50 точки офс. А 100 му правил от Асането и неговото съпруга. Абе, соски пе не сонник, ама Робо правил най-сонник, бе. Добре де за сонника. Айле, майко, халястот, халястот. Халясно, момчета, продължаваме. Поздрави от Асането, неговата съпруга, поздравят малкият принц. По ваше желание, Калеяка. И за най-хубавата сестричка, Джули. От Джуджи за Джули. Айде, момчета, Калеяка. Рдум, рдум, ка, ка, рдум, ка, рдум, та, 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 джум, ка, ка, джум, чка, джум, рдум, ка, ка, рдум, ка, Калеяка. Kale bala, kale yaka Rusu bala. Hey! Za negovite princesi! Nishto na jarina, me
camangel, kada polake. Bud sposobno, embo čužitani, sajgi ja kjerela ma, embo čunelma. Oj, tani, meča me jedajoni, oj, meča jasa, Jar ya mojimote te cane ya cante pare bala kurbani e dino violeta che movilo mi do shagama nero mia che violeta che te cane ya cante pare maya che ru ru ka ka ru da ru ta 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 ru da ka ru ta che o me so kirya Şai Romea teyanem dez adama kerya Laca mu bana mesu kerya Şai Romea temagem dez adama da Va keryam tuke kasiyom şeriko Şunca da bir o bir adaye Продължаваме от Ники още един поздрав по-специално за джуджето. Айде, колеги, со минор. Ако тума гея те рубля рема, ако тума гея те тука вема, джа, джа, ромеле, ета я хром, кефите чене. Janno pishmani but kapere Tu mangi ya mandar te nashe Mandar perena asfatu ina me yaka Mon asfani pe mosasti pe Asfalo inu Visok mo, žanam tu tlašti, visok mo, tu inja me asva, mosa stipe. Za Niki, za naše vrat. Şukar kenar tu Bu imarina tu na şanine tu Bana şukar Kendisi tu Bana ye tu Bana şukar Kenar tu Bu imarina tu na şanine tu Şukar kerisi tu, kerisi tu, kerisi tu. Da, sane to. Tova je uvaženje tu i ljubov ta od srce. Deca ta porasla ta, a nije ostarjava me. Bože, zdrave i kasmet Decata si da ogledame Golemi svatbi
da napravime. Istinska pesel, bate. Bate vi stara sa... Za malkija vinovnik, da ne go zabravime, za našta duša. Ako ne beše toj, nemaše sobiračka, sobiračka nemaše. Ако обича чурбажиката, само за малко, от бането за неговата сестра. Дълги години още ще се мъчиме, нашите деца да оправиме. Хубав живот само те да живеят, но се моли ме на Господ да дава здраве щастие. Очаве Мариле, амен Буйрова. Ела Монтерипе, Машни и Нина, Тема, Тема, Састипе, Онемеце, Байдарня, Леги Бияла Текеда. Očave Barile, amen Bujromas, Gjela Monterni Pe, našti Irina, daj mi Bože zdrave i kasmet, deca da si da odgleda me. Golemi svatbi i kršteneta, i sunetini, i taka natatak. Дай Боже да направи те! Благослови цялото семейство. От оркестър Галакси лични поздрави за нашия брат. Бъди жив и здрав за твоето семейство. Всичките. Живи, здрави, брат. Оригинално. Доволна работа. 100%. 100%. Some matter, chop, you said to some.
kolay yavrum ver. Kızım, kızım ver. Çok güzel kızım ver. Yavrum, yavrum ver. Akıllı yavrum ver. Yum, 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 yum. И не на последно за Айшето и за Сайдето. Айше, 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 мицай ме. За най-хубавите принцеси. Oh,
Още едно изпълнение. Соло. Искам оригинално Камдал. За двете принцеси. Айде. Принцеса Рубка. Само да ги питам, продължавай, какъв ти чек да ви направя? Коя песен искат? Какво ви харесва? Айде, дай ми до минор. Готови ли сте? Готови ли сте? Рудук, так! Thank you.
Kja te bare bala, kurbani me kaula Mu vilu mi dusha dala, me romnja ke, naj shuzha ke Te kaleja kja te bare bala, kurbani me kaula Mu vilu mi dusha dala, me romnja ke, gazdarica ke Старица, yeah.